Кармата е универсалният закон за причина и следствие, всяка мисъл, всяко действие води до последици, които се връщат към нас. Но често забравяме, че нашите мисли също създават карма, не само действията. Лошата карма започва първо в нашето съзнание с негативни мисли, страхове и съмнения. Нашите мисли създават енергийни вибрации, които привличат към нас сходни преживявания. Ако постоянно мислим негативно или действаме от страх, ние създаваме отрицателна карма, която може да се прояви като трудности, неуспехи или болезнени уроци в живота ни. Често несъзнателно носим тази карма, създадена от негативни мисли, които сме подхранвали дълго време. Важна роля в нашата карма играят и нашите родители. Те са първите хора, от които научаваме как да мислим и как да действаме в света. Нашето семейство е като дървото на живота, от което ние израстваме. Корените на това дърво са нашите предци, а ние сме листата, които се развиват в живота. Понякога тежките уроци, които носим, идват от семейни модели, предавани от поколение на поколение. Но как можем да разпознаем тези модели и да спрем да създаваме лоша карма? Първата стъпка е осъзнаването. Нужно е да наблюдаваме мислите си, да разпознаваме кога действаме от страх или гняв и да се запитаме какво искам да създам в този момент. Точно както дървото на живота расте към светлината, така и ние можем да се издигнем над негативните мисли и модели, които сме наследили, като насочим съзнанието си към повисши вибрации, към любов, състрадание и разбиране. Когато осъзнаем, че ние самите сме творци на собствената си карма, можем да започнем да променяме живота си. Кармата не е наказание, а възможност за израстване. Чрез нашите мисли, думи и действия, ние можем да създаваме положителна карма, да се освободим от тежките уроци и да изградим живот, пълен с радост и хармония. Така, като съзнателни същества, ние имаме възможността да изберем какво дърво на живота ще израснем и каква карма ще оставим за бъдещите поколения.